Молитвен стон на извечната светлина. Когато се моля, чуй моя стон, зова ми послушай ме. Когато вярвам в теб, действай чрез мен. Когато губя надежда, ми се усмихвай. Успокой ме с малко любов да съм утешен, озарен, устремен, духът ти да ми носи живот с любов в сърцето, мъдрост в мислите, в чувствата, добрина, чистота на душата ми, светлина в ума ми. Да живея с мир в духа си, просветлен с виделина, запали в мен незримия извечния огън в дълбините. Да ме пречисти, да ме възвиси към необятните небеса. Да ми даде сила и мощ, дързост в смелостта ми, безстрашен да съм в любовта, в обичта, радостта, в мъдрост извечна, с вечния огън пламтящ. Да любя, да горя в страстта на възторга и с на вдъхновението крилете, да мечтая, да любя, да мисля, да не се уморя, да визуализирам и да летя. Башков Христос.